Здравейте, вие сте в следобедната емисия новини от Светли Педерас. Днес на гости ми е Гошо Хуя и ето Педерас тук, виждате го? Добре. Сега ще попитаме ето тук как е заплатата в България. Как е заплатата в България? Заплатата в България е много зле. Добре, че се влиза еврото тук да става много добре. Ето това ще бъде от мен. Добре, разбрахме каква е заплатата в България. Следва да разберем дали еврото си заслужава. Еврото много си заслужава. Само добре да влезе. Ама как ще обърнем парите, аз не знам. Аз, например, когато съм беден, ко ще прави, аз не знам. А пък за ония там долу, аз ко да го направя, той милионер. Него ще се оправи. Ама я се оправим, като съм беден. Ай, чао. Разбрахме какво е еврото и какво ще стане в България. Това е края от следобедните новини от Светли Педераса. И ай, чао!